България, кадри от президентството, от залата. Очакваме да видим гербовата зала. А доколкото сега ще се уверим дали преразказа е верен, има много столчета за публика. Така че по-различната процедура този път. Това ли е залата, колеги? Това е явно залата. Това са хора от администрацията на президента. А това е другата зала, в която си се водят консултациите, според мен, или бъркам. Друга репортерите зала, репортерите ще ни разкажат, но е място с повече, да, по-голяма маса, повече столчета. Очевидно, представителите на 6-те парламентарни групи ще бъдат всички заедно при обявяването на това служебно правителство. Разбрахме, че кандидата за служебен премиер Димитър Главчев вече е влязъл в сградата на президентството. Виждам част от съветниците на Димитър Стоянов в кадър. Представители на Възраждане са влезли. Ето ги от Има такъв народ. Народните представители влизат. БСП са казали, че няма да участват в този разговор. Място не виждам за кандидат министри или бъркам? Ами, ще видим. Любопитно ми е председателя на парламентарната група на ДПС дали ще отиде този път в президентството. Кой от двамата? За Делян Пеевски. Той е съпредседател на ДПС и председател на парламентарната група. Като председател на парламентарната група е поканен също така. Към нашите гости, нещо около самата процедура, която е нова, вълнува ли ви? Има ли нещо интересно или всичко зад и отвъд процедурата ви прави впечатление? Какви имена очаквате все пак? Дали ще се комбинация от по-широк политически спектър? Вижте, винаги е интересно в България, когато има за първи път някакъв вид нова, било то държавна, протоколна или друга процедура, поради едно перманентно притеснение, което не знам аз го имам, дали вие го имате, че в България някакси няма едно такова държавническо традиционно наслагване, каквото имат в една държава, да речем, като Англия. Следователно, тук винаги малко съм на ръба така, на стола си в притеснение. Дали няма да стане, да, как ще бъде направено? Не само простотия, дали просто ще бъде добре направено, дали ще бъде добре организирано. Имах такива, да речем, притеснения, когато беше последно погребението на патриарха, обаче тогава пък си изненадах доста позитивно, как се справихме и като общество, и като държава, и като въобще като град с организацията на това нещо, доста по-голямо. Така че, нали, айде да кажем, че и сега съм обнадежден за... Да, ние се опитваме да си изясним и по какъв начин точно ще изглежда като съдържание, по какво ще говорят тези хора, за изборите, които предстоят ли да коментират служебните министри, които се предлагат и какво... Както е с поправките на новите поправки в Конституцията, не е ясно, така че президента трябва да изпълни съдържание тази процедура. Свободният текст да го... Не е ясно всъщност и доколко той носи отговорност за това правителство. При предишния вариант беше ясно, че той го излъчва и той носи изцяло отговорност. Сега президента се опита да се разграничи, като каза, че избира по домовата книга списък от 10-те, избира един кандидат за министър-председател. Остава неясно дали той може да сменя министри, очевидно. Може, това не му се забранява от Конституцията. Тоест, тече някакъв процес на дистанциране. Президента би могъл да подменя целия състав на Министерски съвет, както и преди, когато той е служебен. Но сега той взе позицията на едно дистанциране, понеже не е съгласен с ограничаване на правомощията му. И ние за пръв път ще имаме едно служебно правителство, което ще изглежда някакси ничие. Президента се дистанцира от него, политическите сили провеждат някакви консултации, които по някакъв начин внушават ангажиране с това. Ще имаме една много странна... Важен ли много състава за политическите сили или в случая идеята е само да не се асоциират с това правителство? Безспорно ще бъде важен. От медиите зависи как ще го опаковат, до кого е по-близко. Вече така от вчера предположение, че ще наподобява правителството на Габровски, което ГЕРБ внесе в края на 2022. Други съображения и предположения са, че част от сегашните министри ще останат включително свързани с промяната и вероятно след това ще бъдат изключени от там, тъй като те взеха позиция, че няма да участват в това правителство. Други пък ще бъдат втори или трети ешелон на партии от предишното статукво. Така че ще видим след малко. Да, стъпка назад към дистанцирането на президента, за което говори Веско Стойнев. Според вас, дали ситуацията пък не изисква те да са ги коментирали едно по едно и да са обсъдили всички имена, имам предвид Главчев и президента Радев, така че да не се стига до ситуация, в която президента да каже, аз това не мога да го подпиша.
и оттам нататък рискове се откриват каквито искате. Точно заради този риск, но и поради това, което, с което започваме. Факта, че това е за първи път. Когато нещо се случва за първи път в държавата и по конституция, има много логика това нещо да е изключително добре подготвено, няколко пъти да е било обсъдено, според мен съгласувано, тъй като не можем да се хвърлиме по този безотговорен начин в нещо, което за първи път се случва въобще като процедура в България, без да имаме предварителна подготовка. Както сама казахте, напълно вероятно може да бъде някакъв страшен гаф, ако това не е обсъдено, ако има някой, който е напълно неприемлив. Смятам, че е толкова важно кой ще бъде, кому ще бъде приписано това правителство, колкото и това какво тези министри ще направят де-факто в оставащото си време. Имайте предвид, не подценявайте възможността тези министри, особено що се касае до финанси, до енергетика, до сериозни ресорни министерства, да вадат в рамките на следващите месец, месец и половина редица разкрития от това какво се е случило последните 9 месеца. Моля ви за кратък коментар. Сигурно след 2 минути ще гледам, че времето ни е притискано. Очаквате ли в кампанията нещо по-различно и по-голямо от това, което вече започна? Едните обвиняват другите в дружба с Пеевски, а обвинените в тази дружба обвиняват същото и казват, ама чакайте, и вие бяхте така за ръчичка. Около това ли ще се върти и тази кампания? Това, но не само. Не само това. Имайте предвид, вече започна лятното подгряване за демократични протести на жълтите павета. Вече започна, аз вече следа групите в социалните мрежи на демократичната общност, вече започна подгряването за една кампания, която ще бъде идентична с тази преди една година. Мафията зад колисието ще го сваляме от вас, после пак ще се върти. Кампанията изглежда ще бъде доста мръсна и тя всъщност ще потреди по-ярко разказите, които към този момент по-скоро приличат на омързение, защото хората и тези, които бяха против сглобката, и тези, които я приемаха с отвращение или с така по принуда, бяха доста омързени от това, че всъщност изненадващо тя се провали. И накрая се оказва, че разказа ще се опрости и ще се съсредоточи върху твърдите ядра на двете страни. Затова калната кампания, която се очертава, по-скоро няма да има ефект. Тя ще бъде, така да се каже, легитимирана през два противоположни разказа. Едните ще казват, ами разбира се, те удрят нашите хора, нашите министри, защото очевидно е, че старото статукво иска да се възстанови, за всичко стои Пеевски и така нататък. Тоест, това ще бъде тефлон за ППДБ. За ГЕРБ ще бъде обратното. Те ще, по този начин ще искат да покажат, че са едва ли не е жертва, след като 3 години са отстъпили от властта. А за ДПС няма никакво значение. Там механизмите на участие в вота са доста различни и по признанието на самия предишен лидер са корпоративни. Това подхвърляне на Пеевски като граната от ръка в ръка, нали, всеки гледа да не гръмне в неговата ръка, докъде може да стигне в крайна сметка? Ще стигне до един момент, в който българин ще претръпне, когато чува това име. Просто няма да има значение. Няма да има това взривоопасно значение, няма да има тази тежка стигма. След като стигнахме до момента, момент, щом казвате, че протестите ще се видим на тези избори. Ами не, аз казвам масовия човек, казвам хората извън тези радикални балони, които са идеологически, защото вижте, има едни, може би, 2-3 хиляди човека, които в центъра на София са готови всеки един момент да излезат да протестират, в който се пусне тази наредба от конкретни фейсбук профили и няколко медии на демократичната общност. Само в скоби Пеевски очевидно няма да отиде в президентството и този път. Не виждаме Корнелия Нинова, те са предупредили, че няма да участват. Борисов също не видя. Да. Имам предвид представители. В момента идват лидерите на демократичната общност. Да, Томислав Дончев и Данчев екип. Темата Пеевски е или не е пречка за партньорство между двете партии? Или смятате, че се обезмисля вече това? Всички свикват така? Очевидно, че не беше. Значи, след като вече се случи, значи той... Що не станало веднъж и втори път ще стане? Когато веднъж не беше пречка, и то не беше пречка в много по тежка ситуация от гледна точка на това да се колираш с него. Той все още беше в някаква изолация. В момента, когато е изкаран 9 месеца и, както казаха много хора, изпран и така нататък, ще е все по-лесно. А не зависи ли отговорението в кампанията? Пеевски нямаше как. Пеевски всъщност се изригна, защото се оказа изведнъж, поне на първото половреме, изигран. Тоест, взеха му гласовете. Изигран и изпран са две различни неща. Да, затова казвам, че не съм съгласен, че това се е случило, защото не се е случи. На първото половреме Пеевски беше изигран след края на първото половреме. С гласовете на ДПС и с неговото дейно участие се направиха всички евроатлантически неща, промени се конституцията и след това от ППДБ му казаха до тук. Тук нататък без теб. За регулаторите, за службите. И това всъщност взриви коалицията. Аз това, което се притесняваме, Пеевски да не се превърне наистина в една супер демонизация,
Защото всъщност проблема на България не е персоната Пеевски, а колективния Пеевски. Както не е Путин, а колективния Путин, както казват на Запад. Защото Пеевски, с извинение, поне стана популярен израз за красивото лице на Еди какво си. Ако Пеевски беше Ален Делон, какво щяхме да бъдем по-приемливи ли ще да бъде? Тоест, демонизацията на Пеевски, че едва ли не той е в основата на всичко лошо и ако него го няма, той изведнъж се оправи, може да изиграе лоша шега в дългосрочен план. Всички, които ползват. Така наречените добри сили. Имам нали, едно съображение с това. Как така не е изпран Пеевски? Как така не е изпран, когато се намираме в ситуация... Намираме се в ситуация, в която министър-председателът на България, и той е един от добрите служби, праща му SMS-и, къде си, защо излизаш от среща с миньорите, кога ще се върнеш. В ситуация сме, когато бащата на българската съдебна реформа, Конституция, Христо Иванов, нали, образно така седи в скута му, ходи и с него пише Конституция. Намираме се в ситуация, образно казвам. Това е политическия скут, нали? Както има колективния Пеевски, така има и политическия скут. Когато на мен министър-председател не ми праща SMS-и, шваря къде си, защо излезна от залата. Значи, ако на Пеевски му ги праща тези SMS-и, значи е изпран. Значи, не, и то от добрите сили е изпран. Политическия разговор. Не е политика, вие какво ядахте преди малко и кога ходихте до турнетата, ли така? Това, което се опитват тези хора да профанизират Пеевски, Борисов, да разказват, и Тъна го започна всъщност, да разказват някакви стари срещи. Това е битовизация. Политическият разговор е този. Политическият разговор е вие за какво гласувате за Конституция. Профанизацията започна с едни шаржове на Комарницки, на демократична общност, с шиши, миши, с тези глупости, които се изсипаха. Комарницки е велик критик, много по-велик от нас двамата тук. Политическите лидери на демократична общност активно участваха в тази изключителна профанизация на езика в България, който предичаваше половината политически сегмент в България на някакви задколисни, с извинения, животни, чифтокопитни и така нататък. Години наред. Когато трябва да говорим само после за политически аргументи, политически... Вижте, само от аргументи, карикатуристи, вижте, дали са много възпитани. Шерлиев до, ако ги сравниме, просто да. Вижте, сравнете... Знам, аз почекам, че това е нещо нормално. Това е европейско нормално, така че не мога... Точно това е нормалното. Ние в карикатура очакваме да видим това. В езика на политиците не очакваме да говорят за малките си нужди. Нали? Аз това нещо съм го виждал от езика и съм го чувал от езика на българските демократична общност политици много пъти през годините. И от Иво Мирче съм го чувал конкретно, от Козилата съм го чувал и така нататък. Въпросът е друг. Стара, много когато битове, политически, много... говорим за политически аргумент, когато министър-председателът има отношение към даден човек, каквото той е имал към Пеевски, значи този човек е изпран. Значи ти не можеш да пращаш такива SMS и да говориш да си в кабинета на един политик, който не е изправен. Добре, обаче, очевидно изправен ли, или решавате какво е изправен? Не решаваме тук на масата. Решават като цяло нашата политическа класа. Изправен ли е, ако всеки се опитва да се дистанцира от него и да твърди, че другия повече се е срещал, повече е говорил, по-мило. Ще ви дам един пример. Международен пример ще ви дам. Има едни политически формации в Европа, като шведските демократи, да речем, в Швеция, като Герд Вилдерс в Холандия, като АФД, които са в един перманентен санитарен кордон. Другите политически сили са ги изолирали и по никакъв начин, дори да спечелят изборите, дори 30% раземеш, както взе Герд Вилдерс, ти си в политически кордон, никой не се допира до тебе по никакъв начин. Ето това значи да си истински замразен. Добре, ще продължим след малко. Замълчаваме да извадим и звук от атмосферата на мълчание, с която започваме. Телевизия за пръв път тази процедура. Чухте имената, чухте реакциите на нашите гости. Служебно правителство на парламента. Това виждаме. Президентът Радев го каза включително с апломб и с промяна в процедурата, че ще се закълнат не при него в гербова зала, а в парламента. Да. Това следва от духа на промените на Конституцията, но ни остават и 3 дни, в които евентуално да се промени част от състава на Министерския съвет. Това ще бъде много интересно. За пръв път ще виждаме служебен премиер, който да може да променя и то в директен разговор с политическите сили, евентуално състава на предложения кабинет. Чухме от Продължаваме промяната Демократична България, че те са остро против вътрешния министър. Взривени, казвам. Взривени, правосъдния министър, министър на електронното управление. На вас кажете какво ви направи впечатление от имената. Има какво да се коментира. Част от тях са, може би, наистина изненадващи. Не сме очаквали, например, заместник на главния прокурор. Да стане министър на правосъдието. Напротив, много добре се вижда, че наистина част от имената, които най-тясно са свързвани с това, за което не трябва да се говори, Делян Пеевски... А, за всичко и говорим старот, как? Казвам го като цитат на онази реплика. Това са хора свързани именно с това. Значи вчера беше по брутален начин отстранен главния секретар на МВР, най-висшата държавна длъжност. И сега с този аргумент се излиза, че видите ли, ние не можем да махнем министъра, защото вече го няма и главния секретар. Ама кой го махна главния секретар?
Точно тези хора го махнаха, главния секретар, които организираха. Така ли мислите? Разбира се. Понеже... В скоби една информация, която вчера се появи в Капитал, че главният секретар е имал две срещи с главния, с изпълняващия функциите. Главен прокурор Борислав Сарафов, преди и след оставката. Ами заместничката на изпълняващия функциите главен прокурор Павлова пък става и правосъден министър. Шефката на митниците, която за няма и два месеца служба изведнъж, се оказва организатор на престъпна група и която между другото е бивш кадър на ДАНС, изведнъж е разследвана за организирана престъпна група. Значи това е най-супер организирания човек, изглежда в начало на митници до сега, за месец и половина това да го направи. Избори са арести ли очаквате тогава? Такова накървавяване ли чак на отношението? Брутално овладяване на ключовите места, от които зависят и изборите, и от които зависи властта изобщо. Това ми звучи изключително познато. Аз си спомням такава ситуация. Звучи ми сякаш сме се върнали в 21-а година и говорите за Бойко Рашков. Сякаш той е взел. Отново сме в тези времена, което направи много иронична тази препратка и това зривяване на Кирил Петков, който обяснява как може министър на вътрешните работи да е партийно цветен, да има някаква окраска и така нататък. Нали, цялото това нещо, което той препраща към Калин Стоянов, при положение, че Кирил Петков беше служебен министър в кабинет, в който шеф на МВР беше Бойко Рашков. Човек изключително кърваво, червен, оцветен, дошъл с партийната заявка да чище гъртва конкретна политическа формация и така нататък. Кирил Петков после го взе и го направи в редовния си кабинет министър на МВР. И сега този човек, нали, Кирил Петков, твърди абсолютно скандално и ни взривява това да има шеф на МВР, който има някаква партийна окраска или някаква такава принадлежност. Това е лицемерие страшно. Секретар е бил отстранен вчера по начин. Нямам никаква представа. По никакъв начин не мога да спекулирам, защото в крайна сметка тук не сме прокуратура. На мен ми прави впечатление нещо друго. Помните, започнахме с това как имаме едно такова съмнение в България, винаги притеснение, когато има някакви формални процедури, церемонии и така нататък, как ще преминат. Те и това, че имах, нали, приятно бях изненадан от погребението на патриарх, имах съмнение спрямо сегашната. Те се оправдаха тези съмнения. Спрямо сега ще тази процедура за първи път. Май по-добре се справяме, отколкото с това, защото всичко, за което президента като че ли се опита да ги предупреди или да ги помоли да не се случи, се случи. Той ги помоли, ако може Народното събрание да не се пренаси в момента там в тази зала, то се пренесе. Заедно с патетичните речи, с цирковете, извинявам се, нали, ако съм прекалено остър, но това, което направиха Продължаваме промяната Демократична България, просто цирк. Това беше изключителен цирк. И само да завърша с едно нещо, много е странно как се намираме в ситуация, в която хората, които години наред ги възприемахме като циркаджиите и като популистите в политиката и бяха обрисувани по този начин, конкретно Възраждане и ИТН, в момента започват да стоят и да изглеждат по-държавнически, по-като политици, отколкото ППДБ, които уж бяха политиците, държавниците в България. Но чухте ли му думите? Чух му думите, да. Обаче нищо, нали, не е по-смешно и жалко и циркаджийско, това да си станеш и да се обидиш. Добре, реплика. Нищо не е. Тези хора поне останаха, говориха за сериозни неща, като това с НСИ, впрочем, което Костадинов каза, аз нямам никакви симпатии към неговата партия, но е много интересно. Едни служители казват нещо на едни, извинявайте, не си. Абсолютно така е, може да е така, но поне. Веселин Стойнев прекъснахме. Има и още натрупано за коментар от чутно предполагам. Случай с Калин Стоянов, аз не съм съгласен с Кирил Петков, че той е политическа фигура. За мен той е политически заложник. Не е никаква ярка политическа фигура. Калин Стоянов обаче се оказа такъв заложник, че вече трето правителство, и сега ще ви изборя защо трето, се оказва, че не може да се освободи от него. Първо в кабинета Денков му беше искана оставката и самия министър-председател Денков изпадна в, меко казано, конфузната ситуация да не може да се освободи от министъра си. В нормалния свят, когато министъра не иска да си отиде, си отиде цялото правителство. Министъра не е по-важен от премиера. След това, в преговорите за ротацията, Калин Стоянов също се оказа ключов вододелен камък. Заради и не отстъпиха от него. Точно така, под името на ГЕРБ, едва ли не заради това е паднало правителството. И сега отново се оказва, че Калин Стоянов, извинявайте, ама ние си спомним ярки политически фигури на вътрешното министерство пред години. Румен Петков, Богомил Бонев. Ако е така, защо? Ако е това така, казва, защо? Че той защото ППДБ не го искат. Той е очевидно политически заложник, който извършва... Защото ППДБ не го искат. Защо? Значи, когато министъра... Когато главният му секретар е арестуван по най-брутален начин, му тараша на собствения апартамент вчера и той не взима позиция. Ами, така излиза в медиите, никой не го опровергал. Когато той не може в комисията на закритото заседание на парламента, не в комисията, да каже... Добре, да, към нашите гости отново. Веселин Стоянов, да, прекъснахме ви, така че продължете. Тезата защо за мен той е заложник? Да. За Калин Стоянов. За Калин Стоянов. Продължаваме да говорим. Или функция на колективния Пеевски. Защото вижте състава, ще ви дам само някой пример от други министри. За пръв път ние имаме външен министър, който, видите ли, бил консул.
Това му е в биографията, така го представи господин Главчев. Може би ще бъде най-добрият външен министър, не знаем, може би е чудесен, освен че идва от Австрия. Имаме също така един сценарист, шоумен, който ще бъде министър на туризма. Тоест, може в ключови други министерства, все пак външно министерство е важно, ако не е на туризма чак толкова, макар че очакваме да сме туристическа държава, особено след еврозоната, можете да сложите някакви такива хора, а за вътрешен министър не може да изберете дори заместник вътрешен министър, както са в редица други министерства. Предложи. Тоест, Калин Стоянов се оказва толкова важен, без да е ярка политическа фигура, каквито са били Юруман Петков, Богомил Бонев и така нататък в миналото, че той не може да бъде сменен вече в трето правителство. Казвам трето, защото и второто се провали това на ротацията. Да. И там фигурираш. Но заложник на кого и на какво? Смисъл, заложник на колективния пенсия. Не, прощайте, каква е, защо водим до такива заключения? Смисъл, той не може да бъде сменен, по-скоро след едно редовно не може да бъде сменен за служебно, значи той е заложник на колективния пенсия. Бойко Рашков, какво беше толкова важен? Защо не го сменяха? Не е вярно, след служебния кабинет отиде директно в редовния кабинет и беше по-дълго време министър, отколкото в момента Калин Стоянов. Защо беше толкова важен? Че наистина е много ценен с нещо, господин Стоянов. Да, най-вероятно с нещо е ценен политически. Аз смятам, че там има със сигурност някакъв вид. До 10:30 господин Дончев за трети път преди малко го защити, като обясни, че честността на изборите. В политиката има един принцип. Значи, когато се случи така, че твой основен политически опонент се запъне по този начин, по който те са запънали в момента за Калин Стоянов, вече според мен сме отвъд тази граница, при която неговото махане практически някакъв вид, според мен, дори политическа загуба или клякане пред ППДБ. Аз също не би го махнал, ако бях на тяхна позиция, просто след като толкова настоял да се махне, така както те не макаха Бойко Рашков. Бойко Рашков се превърна в символ в един момент. Той се превърна в символ на чегъртането на ГЕРБ, на така, нали, супер, изключително силно политическо оцетено. Другото име, което беше коментирано, не като лични персонални качества, а като позиция, беше на заместничката на Сарафов, госпожа Павлова ли? Аз дори не съм сигурен името какво е. Мария Павлова, но точно заради позицията, а не заради нещо друго, и заради Сарафов, и чухме този коментар. Какво мислите по тази тема? Тя продължава ли да е водоразделна при всички положения? Между кого обаче трябва да учим? Между ГЕРБ между и ППДБ. Защо да е между ГЕРБ и ППДБ? Сарафов от кого беше назначен и оставен после? Сарафов, защо продължава да бъде главен? Те са решили така. Те са го решили. Аз не знам кои са те. Въпросът ми е следния. Как може Киро Петков отново... Това беше една плеяда от лицемерие според мен, защото този човек... Обобщение до момента. Набързичко искам задължително, преди, защото не знам колко време имаме, да поздравя избора за министър на културата Найден Тодоров, който е изключителен професионалист, аз го познавам лично и невероятно добър избор е това. Останалите избори вече мисля, почти всичките ги коментирахме. Сега Евтим Милошев е нещо, нали, интересно. Видяхме реакцията и в залата. Ще видим какво ще се случи. Но Найден Тодоров е много добър избор. Изборът на министър на спорта е много добър. Значи, каза Главчев, че е първият българин в NBA. Всъщност е първият източноевропеец въобще в NBA. Той е легендарен баскетболист. Това мен ми направи много добро впечатление. Ми направи Глушко също така. И господин Ташев, мога да кажа като родовен посетител на зала България, че Найден Тодоров всъщност доста дигна цените на билетите, но срещу него имаше протести в собствения му оркестър, че дори като министър не оправи заплатите. Дори тук намерихме политическа избитка между умнокрасивото и антиумнокрасивото. Надяваме господин Тодоров този път да довърши започнатото, което не успя в предишния служебен. Аз това не го знах, впрочем, което казахте, но сега ми се повиши още обаче. Това, което искам да кажа, че служебното правителство започна къде поради новите промени в Конституцията, къде поради начина им на провеждане и дистанцирането на президента, започва с един нисък, за съжаление, и оспорван кредит на доверие. И ако то остане в същия състав, мисля, че това ще бъде един от проблемите изобщо на провеждането на предсрочни избори. Защото предварителното делегитимиране на служебното правителство, което е призвано преди всичко да произведе такива избори, само ще бъде фактор за това те да не са такива. Тоест, ако ние имаме предварителни очаквания или част от избирателите, че изборите няма да са честни, те наистина няма да са честни. Ако бъдат сменени тези министри с министри конкретно, които идват от ППДБ, легитимността ще скочи многократно, защото източника на легитимност в България е демократичната общност. И когато те не харесват министър, той е нелегитимен. Ако бъдат сменени с хора от ППДБ... Самия кандидат премиер призна, че оставя Калин Стоянов, защото, видите ли, бил сменен главния секретар. Ами кой го смени? Прощайте, Калин Стоянов, както всички казаха вече и стана ясно, е предложен от Киро Петков. Мисля, че вашия спор може да продължи още дълго. Ние обаче трябва да сложим точката тук. Да ви благодарим, че бяхте с нас тази сутрин. Поне изборите ще са 2-1. Аз съм доволен от това. Това е най-хубаво.